А на прага на пика на сезона във Венеция, местните се опитват да балансират между туристите и запазването на духа на града. Колегите от Евронюс Италия разказват как това е възможно. Във Венеция в разгара на сезона туристите често са повече от местните. Въпреки, че това е от полза за венецианската икономика, то също така застрашава бъдещето и идентичността на този уникален град. Марчело Строци е на 45 години. От раждането си живее на Джудека, един от островите, част от Венецианската лагуна. Семейният бизнес, в който майка му работи като фризьорка, затваря през 2019-та, след 50 години работа. Марчело отказва многобройни предложения за барове, ресторанти и магазини за сувенири. Воден от сърцето и разума, взима друго решение – да отвори книжарница. Искахме да направим нещо подходящо, нещо ново, нещо различно, което да бъде полезно за града и хората, които живеят в него. Остров Джудека, точно срещу историческия център, някога гъмжеше от венецианци, които пазаруваха в местните магазини за хранителни стоки. Днес той е туристическа дестинация с барове и ресторанти, с изглед към канала. Някои венецианци обаче по свой начин се опитват да обърнат тенденцията и да запазят идентичността и културата на своя град. В унисон с града, книжарницата на Марчело се фокусира върху произведенията на изкуството. Посетителите могат да се срещат, да разговарят, да разгледат и да не бързат. В този масов туризъм виждам, че хората не се вглеждат, не се възхищават на това, което наистина може да докосне сърцата им. Вместо това, те просто го запаметяват на мобилните си телефони. Масовият туризъм в съчетание с повишаването на морското равнище и ерозията в крайна сметка може да доведе до изчезването на града на дожите. Днес повече от всякога Венеция е в търсене на оцеляване и смисъл, изправена пред многото хора, които идват да открият нейните съкровища чрез екраните на телефоните си.